че ще стане точно това, което стана. Следователно, тия неща са подготвени в лаборатории, знаело се е, че ще станат, и аз затова ви казах, че трябва да се търси и в тая посока. Добре, защо нашите младежи не протестираха като френските студенти, които преди 3 години, аз непрекъснато го повтарям това, в Афон Монмартър какво направиха, противопоставяйки се на този изключително дискриминационен закон за първо назначение, и успяха да го махнат. Тогава не беше ли вътрешен министър Саркози и не беше ли Дювилпен министър-председател? Но френските студенти постигнаха това нещо. Защо нашите не могат да постигнат? Франция е страна на революциите и на социалните борби. Франция има традиции. У нас това го няма. Тя има 150 години социални борби, в резултат на които има един работник, има един приличен стандарт, има социална сигурност, има ред придобивки, които обаче трябва да признаем, че откакто Митеран дойде на власт, от 1981 година, той посегна на тия придобивки и направи това, което френската буржуазия и нейните партии не смееха да го направят, страхувайки се от ответен удар. Какво точно направи Митеран? И от тогава започнаха да се отнемат една по една ред придобивки, да се свиват завоюваните, и от тогава всъщност нивото, стандарта на френския работник и обикновен човек спада по 1-1,5% годишно. Социалиста Митеран. Да, сега дайте голямата новина на нашите зрители. Социалиста Митеран. Да, уважаеми колеги, моля ви, пуснете без звук Ролан Дюма, в момента в който показва табелата с надпис улица Франсуа Митеран. Кажете кой е Франсуа Митеран за французите, на който ние сме сложили улица. Кажете. Социалиста Митеран е човек, който е сменил 11 партии, участвал е в 11 правителства, и първата му манифестация на политическата сцена във Франция по време на окупацията, ако се не лъжа, то е 42 година, 41. Виш бюрократ, даже не знае дали не е бил и министър в правителството на Виши. Тоест на колаборациониста маршал Петен, който е подчинен на Хитлер. Да, и който беше разстрелян като национален предател. Сега, ето, Франсуа Митеран, моля стоп кадър на този момент. Франсуа Митеран ще има улица в България. Питам какви са неговите заслуги към България според вас. В исторически план ги казахте вече. Неговите заслуги към България. Би трябвало да се пита какви са неговите заслуги към Франция. Независимо от това, че политическата класа на Франция го вкара в пантеона. И какви са според какви са? Човек, който сменя 11 партии, 11 правителства, не е ли ясно, че е един обикновен политически лъжеиграч? А че ние живеем в епоха, в която нищожество са горе по върховете на политическата... А знаете ли, че гражданите на Сараево, каза го в началото, проклинат Франсуа Митеран, тъй като той помогна тогава на Радован Караджич от симпатия към Слободан Милошевич, и блокадата на Сараево, която трябваше да падне, беше отложена с още 6 месеца след едно негово посещение в Сараево, което практически доведе до удължаването на войната. МОН тогава го направи на нищо, но какво от това? Сега, уважаеми зрители, пускаме телефона за връзка с вас, да чуем вашето мнение за днешния политически ден. До сега вашето гласуване, което не е особено активно, очевидно вие сте доволни от 3-месечното отчитане. Съгласни ли сте с 3-месечното отчитане на тока? 70% смятат, че 3-месечното отчитане на тока е лошо. Добър вечер, ако имаме първите зрители, слушаме ви. Господин Константинов, преди да пуснем първия зрител, нека да покажем на нашите зрители календар, който сте издали вие като анархист, най-известният български анархист. Календар по повод 160 годишнината от рождението на анархиста, революционера и поета Христо Ботев. 160 години по стар стил, както казахте вие. Ето, нека нашите зрители видят този календар, издаден лично от вас. Календар за 2009 година. Наричате Христо Ботев анархист, революционер и поет. Наистина ли той е анархист? Ами, всеки, който безпристрастно и обективно би изследвал творчеството на Христо Ботев и особено неговата публицистика, по един недвусмислен начин би разбрал какви са неговите идеи. Това, което се приказваше в миналото. Това не е ли картина на Дечко Узунов или греша? Не, това е на Злато Бояджиев. Да. Неговото поставяне под етикета
социалист, утопист, национал-революционер, революционен демократ и така нататък, с изпълняване на поръчки на властниците от казионните бутиловеди. А четенето на публицистиката се вижда и влиянието на Прудон, влиянието на Бакунин. Освен това са известни връзките между Ботев с левицата в Първия интернационал, представлявана от анархистите с Бакунин, връзките му с Сергей Нечаев. А защо толкова малко знаем за това? Защо толкова малко учихме за това по времето защото е било забранено да се споменава името Господне на празно. Затова. Тоест не може човек, който е предтеча на комунизма, да бъде анархист, така ли? Не, той предтеча на комунизма. Вижте какво. Така беше обявявано. Не, тая е съвсем друга тема, комунизма. Първо, аз мисля, че в България комунисти не е имало в лицето на управляващата тогава БКП. Това, че те се наричат такива, тяхният учител Марк казваше, че за една епоха и за една личност няма никакво значение как те преценяват себе си. А ако се преценяват обективните резултати от тяхното управление, може да дойдем до заключението, че през тия 45 години съществуваше държавен капитализъм и една военно-полицейска диктатура. А сега отново се възражда държавния капитализъм. Може би знаете новината днес от Лондон. Британското правителство днес е решило да национализира още 6 банки. Направо използват думата национализация. Вече не се говори само за изкупуване на акции, за държавен дял, национализация на британските банки. Това нещо също става многократно, не само в английската история, ако щете и в българската. Но никой няма да нарече днешния атак на премиера Гордан Браун в Лондон комунизъм, нали? Не само никой. Енгелс казва, че етатизацията държавното начало. Етатизацията на икономиката не означава социализъм, защото и ако приемем това, би трябвало към предтечите на социализма да присъединим Бисмарк и Наполеон III, които за нуждите на френско-пруската война етатизираха, национализираха голяма част от икономиката на двете страни. А даже казва, можем да отидем и още по-далече и да присъединим към предтечите на социализма и кайзера Вилхелм III, който пък удържавил публичните домове в Германия. Сега да кажат нашите зрители, че сме приватизирали ефира. Ето, удържаваме го, ефира е вас. Вие сте в ефир, уважаеми зрители. Темите на деня и нищо друго. Добър вечер, слушаме ви. Добър вечер. И с уважение към гостите, а особено към водещия. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Обажда се Петър Тонев от Варна. Да. Искам да ви кажа първо, че сте с любимата ми вратовръзка и с любимата ми черно стъгъл, като във вида, просто оставам. Благодаря. Така, не приемам нито комплименти, нито обиди. Слушам ви. Да, искам да ви кажа, че никога във вашето студио няма да има по-честен и по-светъл човек от този човек. Това ви прави чест. Константинов, да. Имам два въпроса към господин Константинов. Искам да ми отговори на следните въпроси. Какво значат думите на анархиста Ботев? Анархиста Ботев, който е против държавата, против всякакви правителства, говори като институции, против закона, против границите, против държавите като институции, анархиста Ботев. Какво значат неговите думи? Цитирам точно думите на Ботев. Законът е напечатан за робите. И втория ми въпрос. Какво значат думите на Ботев? Всяко едно правителство е заговор със заклятие против свободата